Трябва ли да се наказват тези, които бъркат? Трябва ли да ги ограничаваме? Трябва ли да постоянно да ги критикуваме, да ги съдиме? Трябва ли страните, които според нас са лоши, да им обявяваме война? Това дали е нужно или не е нужно, не е наша работа. Важно е ти да направиш така, че около тебе да няма лоши неща. И когато видиш някой, който е по-слаб, ти да му покажеш как да стане силен, а не да го заобиколиш и да го критикуваш и да го съдиш. То това няма да му помогне, а ще го озлоби. По същия начин това се отнася и за тебе, ако си на длъжност, която зависи отношението ти към другата страна. Тоест, ако ти си цар или президент, не дей да обявяваш война на по-слабия. Ами направи така, че да го научиш. Създай обстановка, в която той да може да се труди. Той да може да създаде работни места или там някакви условия, в които неговия народ да живее по-добре. Разбирате ли? Тоест всеки на мястото, където се намира, трябва да създаде обстановка, в която да има мир и предаване на добри чувства с труд, с добър пример и разбирателство.